Добре дошли в едно ново видео в моя канал. Преди да започна видеото, искам да ви благодаря, че успяхме 14 абоната. Това нещо много ме мотивира да правя повече видеа за вас. И нека започваме. Сега си вървя за шаха. Часа е 15:47 и ще се срещна пак с приятеля си в магазина. Днеска си получих дипломата за първия срок и ще имаме другата седмица, понеделник и вторник няма да има училище. Оценяването тук е по-различно. За съжаление, учителите им дават на по-слабите, на немците, повече шанс. И на тези чужденците не им пука. Дават им нарочно лоши оценки, защото не искат чужденец като мен, аз съм българин, да е най-добре, да е по-добър от тези немци. Немците са адски гадни, как да ви го кажа. Немците са тъпи глупаци. Глупаци са. Аз съм най-добрия в училището. Гледам немците, всичките петици, четворки, направо и шестица. И аз двойка. Ако се чудите, единица е в българския шестица, двойка е петица, тройка е четворка, четворка е тройка. Като бърква това. Да. И оценяването е да. И колкото и да се трудя, учителите дават повече шанс на тези слабите и немците. И това нещо не е честно. Но въпреки това, аз съм най-добрият в класа си. Имам най-хубавата диплома, миналия срок, по-миналия срок. И разказвам играта. Ние българи сме по-умни от тези немци. Ние сме по-умни. Защото имаме много талант. И ако имаме цел, не трябва да спираме. Борим се до края. Както и аз. План не бях чак толкова добър, но учех и сега съм най-добрия. И ние сме една хубава държава. Хубави градове, хубави хора, хубава природа и трябва просто да се грижим за страната си, защото в еврото вече е адски опасно, защото риска е всеки пети българин да е беден и трябва да се подкрепяме. Ако ме разбирате. Олале, вижте колко много сняг. Улала. Снегът тук е адски мек такъв. Не такъв твърд. Дори може да се паше една топка. Имам някой твърд тук. Как се наклонил този там. Там му се вижда газа. Ужас. Ако ви хареса това видео, дайте един палец нагоре и се абонирайте, моля. Бай-бай.